Този кон имаше огромна буца на врата си повече от 2 години, но когато ветеринарните лекари най-накрая решиха да я отстранят, няма да повярвате какво откриха вътре. Този кон, на име Бент, живееше с огромна буца, която нарастваше с всяка изминала седмица. Той дори не можеше да спи добре заради буцата. Животът му стана самотен, тъй като трябваше да бъде отделен от други животни, за да не се нарани. Но един ден, собственикът му успя да плати на ветеринарен лекар да прегледа животното. Хора, живеещи близо до фермата, се събраха нетърпеливи да видят прегледа на Бент. Ветеринарният лекар, нетърпелив да открие какво има вътре, вкара игла в буцата, за да види какво ще излезе. Всички затаиха дъх, с очи, вперени в сцената. Но когато ветеринарният лекар извади иглата, изтече черна течност и животното сякаш не усети никаква болка. Заинтригуван от тази ситуация, ветеринарният лекар насрочи операция веднага след прегледа. Но когато взеха черната течност за изследване, резултатите от теста ги шокираха. Коментирайте Кон за част 2. Абонирайте се и харесайте видеото.